Добър вечер, Вики. Добър вечер и на нашите зрители. При мен е треньора на победителите в днешния двубой, Локомотив Пловдив, Воин Войнов. Господин Войнов, да започнем от там. Коментара ви за днешния двубой, победа за Локомотив. Ми да, много важна победа. Аз съм изключително щастлив, тъй като това за мен беше последния матч за Локомотив. Аз напускам и съм още един път казвам много щастлив, тъй като завършвам с победа. 20 точки съвсем не са малко. И пожелавам успех на Локомотив в следващите матчове. Правя го това нещо най-вече заради публиката, тъй като тя е много взискателна и иска да побеждаваме във всеки матч. Но това няма как да стане, нали? Да се случи, и затова аз така с гордо вдигната глава си тръгвам за София. Казвате, че напускате. Проведахте ли нужните разговори с ръководството, с господин Крушарски? Какво бе неговото мнение по въпроса? Проведах. Аз още преди 2-3 мача казах, че ако аз съм причината, веднага си тръгвам. И тъй като загубихме мача и за купата, тогава вече се видя, че аз нямам място тук. И мисля, че правилно постъпвам, за да мога да успокоя обстановката и момчетата да се чувстват комфортно. Казвате, че напускате с радост. Доволен ли сте от това, което оставяте след себе си в Локомотив като играч и като начин на игра? Не, вижте, това е дълъг разговор и анализа тепърва ще ги правят специалистите. Но аз мисля, че с това, което разполагаме, нали, мисля, че се представихме достойно. Имаше и спадове, естествено. То не само в нашия отбор има такива спадове. Можеше и по-добре да бъде, но мисля, че с това, което разполагаме, нали, като потенциал, мястото ни е така, може би едно място по-напред трябва да бъдем. Благодаря още един път на всички любители. Ако с нещо съм обидел някой, моля за извинение и така. Продължаваме напред. За финал още един въпрос. Ако трябва да направите кратка равносметка на престоя си в Локомотив, в какво би се изразила тя? Ами аз дойдех в труден момент, мисля, че нещата се стабилизираха. След това имахме малко проблеми, напуснаха ни доста състезатели, 8. Не можахме да вземем точно това, което искахме, нали? Но в крайна сметка не обичам да се оправдавам. Още един път пожелавам успех на Локомотив. Благодаря ви, много успех за бъдеще. Чухте мнението и на Воин Войнов, старши треньора на Локомотив, който води Пловдивския Локомотив в последния си матч днес.